Значи аз имам около 5 песни, обаче не си спомням текст. Затова трябва да импровизираме. Камера снима, екшън! Хоп и хоп. Кини майци. Завършете си устенцата. По случайно обстоятелство да приятел, че ми позволи да работя на негово място за 5 години тук в този отбор, който по принцип би трябвало да стане шампион. Много време, но нищо, то се разбира. Видях пред очите ми как 2015 година тези шибаняци политиците маха спорта и образование. Едно блиц интервю за тениса на маса преди работа. Коста. Моста. Аспарухове. Варна. Бургас. Всичките при нас. Нормално. Тъпа рима. Глупците да ги изплескаш по трима. Здравейте, пичове. Сме живи и здрави. Най-големия! Роберто Камали. Сигарно. На това ли точно време го каза, бе? Илия го... Ти задай въпрос, аз ти давам отговор в Рима. Ма не се сърде, бе, бегай, не ме снимай с тия камери. Трева, мама. По принцип е много неправилно. Едно момче, моя Даша, аз съм Никола, приятно ми е, да участва в Формула 1 с българското знаме, български химн да се вее, да се пее в чужда държава, заради тези путки. Само конь. Само звуци. Добре, да е този кадър ще влезе. Добър ден! Извинявам се за оригиналата ми, ама беше моя. Лична. Това поне беше авторско. За вас кой е перфектният размер пенис? За здравеопазването не мога да говоря и изпратихме горе-долу най-готината година 2022 за България, ама къде ти тръгваш да възстановяваш нещо, което вече си съсипал? А боли ли ви от по-големи? Усети това е, бе. Не мога повече. Ева, Сергей! Колко Майстър е